Йоу, поздравявам, чета и добро утро, мъжествено утро от 1 градус по Целзий. Малко е студеняшко, но the grind never stops. Станах преди, в момента е 8 часа, станах преди буквално 5 минути инста излязах. Отивам да огъна малко лостовете, като за последно в България, защото след 2 часа тръгвам за Испания. Човек, покрай тия шибани празници, буквално съм станал адски дебеля, виждам си лицето и направо искам да повърна. Значи бях 75 кг в средата на месеца, към 12-13. В момента съм, вчера бях 82, което е доста и вода, разбира се, която лека по лека сега ще изчезне, днес съм с кило и нещо по-малко. Но disgusting. Таргета ми за януари месец е да направя един 30-дневен кът. Прети мъч, аз имам адски бърз метаболизъм, което не би трябвало по принцип да е особено сложно. Но, да, 30 дена ще го правим това и ще влогвам това journey, actually накрая ще посна резултатите. Стартовата ми физика и енд физиката, как ще нещата. Честно казано, очаквам за, може би, 30 дни да сваля около, може би 10 кг с водата, което е към прети мъч 5 кг вода и 5 кг мазнини, нещо от този сорт, защото и аз правя карниворство, нямам въглехидрати, съответно водата се маха изключително лесно и не я връщаш, за разлика от ако после рефиднеш въглехидрати. Това, което няма ми липсва, са тия панелки. Определено, вижте колко ми загрузяват хубавия влог, бе, човек. Disgusting. Що не ги санирате катета? Пих лайф. Толкова приказки дай да огънна островите. Аре. Окей, гайс, тук що се прибрах. Стана много добра тренировка, обаче беше адски фъкинг студено, направо пръстите са ми съни и ме болят. Беше доста зле от към това. И като цяло сега време за закуска. Какво имаме за закуска? Имаме две такива бебчета, които не знам дали ще мога да покажа наведнъж с една ръка. Ето тия двете бебчета, като цяло. Да, 6 грама телешко закуска. Свиквайте, защото това ще го виждате и за вечеря, така че да, 2 ядния на ден по 6 грама телешко. Това ще е първия месец за януари за този кът, който говори, ще им по-нататък. Като цяло за миналата го направих за първо година карниворство. Изял съм над 450 кг телешко месо общо. Това ме накара също съм адски добре и смятам да го правя още тази година. Ще ви разкажа в някой друг влог повече in detail как стоят нещата, но да. Като цяло сега покрай празници ядях доста фъкинг зле и съм излязли даже пъпки и работи по принцип, нали, когато ядеш само месо и като не ядеш захар. Това не се получава и да, виждам веднага колко бързо реагира тялото на тези неща. Интересна тема ще оставим за друг път. Отиваме сега да направим един мъжествен coach hour. Аре! Йоу! Включване от магистралата. Движим се към София, към летището, да ви демонстрирам малко автомобила. Бавареца, просто няма грешка. Insane. Трябваше да дойда с на майка им приятеля, защото после няма кой да се върнем до Бургас с колата, затова че да. Времето е малко peak life. Беше 1 градус сутринта, а сега е колко? 14. Crazy a bit. Окей, след 3 часа пътуване с BMW от самото, защото твърде бързо сме файнали на София Airport и имам 3 часа до полета, надявам за не го деня, защото последните ми 3 полета ги делейват и е скъсни, много ме дразни. Имам тук мистер Уимхов, който сега ще прочета. Такъв е як Уимхов, истински монк. Направя някакво видео и за него за бъдеще. Много видео искам да направя. Това е само първия влог, но съм яко надъхан акшен. Първо го намейката, аре, издушвам като с малко. Окей, файнали кацнах. Беше адски измарящ полет, днес съм станал 7, вече в момента е 10 часа испанско време, което е пред мъч 11 часа. Адски изморен се чувствам. Обратно съм в стаята ми, това е кенефа ми. Имам и стая, която обаче в момента не мога да ви покажа, защото е адски разхвърляна, ще ви покажа после в друг влог. И сега ходих до магазина, взех си да ям, разбира се, телешки стекове. Ще ви ги демонстрираме сега долу, аре. Та, ето я и нея. Моите любими телешки стекове. Те са доста лин, като цяло гледам да ям по-лин нощем. Това е 600 грама. И си взех от България. Разбира се, никъде не ходя без
моята биотелешка лой, която actually се разви и не знам, що явно е било, не знам, че е топ самолета и е станала течна и беше капал. Не съм спогледал още багажа, беше багажа. Беше въгъл, не би трябвало да има проблем, но интересно да видим там какво е станало. От това готов ще направо, ще избесня. Ето го и финалния резултат. И мога да ви ликна малко част от хола ни. Цяло, имаме някакви столове. Там горе имаме библиотека. Crazy. И очаквайте още ликс на къща, slowly. О, наядах се зверски. И в момента идва любимата ми част, а именно оправянето на багажа. О, я нямам търпение. Та преди мъч с оправянето на багажа ми деня ми приключва. Беше доста дългурски ден. И да, на бързин рум-тур мога ви направя. Това ми е стаята, тук ми е компа, obviously. Принципно съм се тъпнат в момента не, защото няма да имам време без това. Направо всичко ми е тук, утре ще се тъпна в офиса просто. И се надявам тия дни, ако не утре, други ден да мога да пусна стрим. Това не знам кога вие ще го гледате, но да. В момента е трети. Да, това ми е сетъпа. Тук ми е спалнята. Доста е кози направен, доста action nice. Горе ловите самото осветление, причупено е shit. Тук си имаме някакви картини за екстра естетика и вижте какво се взех. Трипод. Ще снимам с него, би трябвало да е доста по-удобно да го държа така. И аз, защото съм тегав и имам единствената стая в къщата, аз съм на третия етаж, by the way, с собствена тоалетна, която година мисля, че всъщност ви показах, но може видите доста е по-гърс също това. И да пътувам самолет със сигурност не ми е едно от любимите неща. Адски измарящо, адски дразнещо, адски ангажиращо и доста дълго време отнема. Всъщност станах днеска в 7, вече е 12 и 20 някъде. Така че може да си представите как стоят нещата, окупират целия ден и отивам да дайвина едно дълбоко спане, да ударя на 11, защото трябва да ставам в 11 преди мъч. Аз да ходя към офиса. Но да, ще се изслушваме с вас тия дни, гайс. Надявам се този влог да ви харесва. Това е първият влог. Бих се радвал да дадете фидбак в коментарите. Какво ви е харесало, какво не, какво да направя, някакви идеи ако имате. И 2023 е наша. We're all gonna make that.